Този човек е стожер на български етнически модел и баща на всички коалиции. Джуби и господи, представям ви Ахмед Доган. Добър вечер, господин Доган. Как сте? Добър вечер. Добре съм. Тук съм донесъл малко агитационни материали. Как е тройната коалиция, да ви попитам? После ще ни почерпите. Ако искате, дайте, аз ще почерпам. Заповядайте. Аз знам, че тази вечер сте комисия, затова реших да ви подсладя малко вота. Добре, благодаря. Ние ще пробваме, а ви разкажете за тройната коалиция. Виж какво? Аз много добре знам как се печелят гласове. Хапвайте се сладко, да, мерси, за да любите гладко. Който плюска баклава, е с гордо вдигната глава. Добре, заповядайте, господин Доган, кажете. Няма да се притеснявате, сладкото. Добре, разбрах ви, господин Доган. Всичко е наред. Да. Добре, благодаря. И внимавайте, няма да прекъсвате Сокола, да не ви кръстоса Сопола. Добре, разбрах. Значи, добър вечер, уважаеми колеги. Тук съм, за да отговоря на няколко наболели въпроса, които висят в публичното пространство и са свързани с моята личност. Значи, първият от тях е, защо не присъствам напоследък така осезаемо в публичното пространство? Значи, отговорът на този въпрос е много прост. Много просто, заед съм с Дюлгер Аркадашлък Мищери. Дюлгер Аркадашлък Мищери. Можеш да го повториш, като предаваш? Дюлгер Аркадашлък Мищери. Анджак. Да. Демек с партийно строителство. Знаете, че в политиката е така. Понякога се налага да разширяваме с колегите си един на друг обръча от фирми. Значи, обръча от фирми. Вай, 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 как боли? Знаеш как боли? Не знам. И аз не знам. Ма те, които са с по-голям обръч, казват, че боли, ама кеф. Значи, другия въпрос е защо не ходя на работа в парламента. От моя дългогодишен опит знам, че е по-целесъобразно и по-ефективно е да се ходи повече на сватби, отколкото в парламента. Защо? Защото, господин Трифонов, човек веднъж се жени, най-много на 5-6 пъти. Така ли? Точно така. Имате много хубави балерини, взема се жени още веднъж. Не, за сега... А депутат какво? Депутат може 16 години подред да си. Значи при сватбата, какво има? При сватбата има веселба, има музика, има песни. Знаете ли коя е любимата песен, например? Не. На сватбата? Не. Как? За Сокола. Море Сокол пие, вода на Вардаро. Добре. А третия въпрос е за управляващата коалиция, която аз ви задам. Третия въпрос, който виси в политическото пространство и в общественото пространство и в публичното пространство, е как върви управляваща коалиция. А как върви? Ми върви. Ние от ДПС я побутваме от време на... Върви като върви народи възродени, както се шегува господин Станишев някой път. Значи, не се ли забелязали, че депутатите, когато стоят прави и политиците, стоят с ръце отзад? Ето така. Защо? Защото вече не се знае кой зад кого стои и какво му мисли. Добре, това беше Георги Караджеков в образа на Ахмед Доган.